Миначи и аз вече снимам. Здравейте хора, аз съм Айран, с мен е Exdanger, днес ще скачаме на PvP Fender Gold. Имам баси мелето, има и ми баси лага. Обаче ще се бия. Чакайте ма къде разлики. Чай кажа, не, какво ще кажа на хайналото, защото вече пих. Сега ще се дъня. 100, ето като е. Ще се дъним с про тройката. Но аз. Чай, че на малък екран. Не мога го хитна, what the fuck. Или пак това не. Дай. Това си нещастника, бойко дебеля. Няма дроп на никой аз тук. Кой тос? Чай се хилна. Про тройка сега ще имат много демидж. Да, това Fire Flame Recap там беше той направо на... Да. Не мога бе, ама ще ме уби, бас. Педала, аз бягам. Про 3 самоста има нещастника. То навсякъде ма тъне отдолу. Fire Flame Recap. Добре. 3 в 1. Ще дъня по това Fire Flame. Смешен. Махнете от мене, бе, Айде пак перо. Две, бе, брат, всички по мен дънат. Но са тъпите. Сега ще ходя трапвам, не май бе. Нямам трапа, но ще ги трапвам. Или пак те мен ще ме трапват. Какво? What the fuck? Метнах перо и не ма телепортна и се метнах в трап. Ами да. Сега ще продължим. Още една PvP ще направим. Тук имам само про тройки, човек. World Game... баси лагна сървъра. Не мога напиша PV1. Гледайте, нямам фулки, който са ти? Какво става, бе? Какъв то скин, човек, много грозен, я виж, нямам и кейп, всичко си имам. Сега ще направя една фулка. И ще играя с Кномбах, защото съм гаден. Тъй. И ще ма гледайте как си правя фулки, сори, ама. Да, ще си взема едни прод бутушки от твоите, чули? Чули, бе? Тъй. Взех си едни прод бутушки от твоите прод тройки. Texture pack, GOS от 2 напиши. То с Next IT pack. Ай. Вай, нароба. Хора тук малко ще ме гледате, ама. Споко, ще бързо. Ох, майко, ти паща с мене, бе. Не ще бия с флакс, защото съм мъж. Не се бавам, ама ще взема и такова от твоите. И панталонки. Аз да победя, ама не, човек. Само едни буточки и панталонки сега ще взема. Ще ги върна споко. Сега ще кивна някой. Къде са панталонки? Не с това. Ето вземам про тройки и ви си има. Тук съм про тройки, съм оставил. Има и фулки, аз ги видях. Чай, сега ще видя дали има фулки. Тук само про тройки си беден. Аз съм беден. Цялото ми пиде, но пиде е поставя на място е пълно фулки. Къде имаш други фулки? Брат, що ти си яйца, бе? Знам се един лек, защото съм мизерен. Добре. Там хора. Сега ще качаме. Столане букуки с кърца. Гледайте коста. Кой че бе? Някой ще накупува така стренчки. Деца пръскат, мислил ги е за хелтки. Добре. 2, 3, 4, добре. Чай каже на хай. Да кажа. Това са тук тъй
станах ярките чай си нахрана. Кажеш. Да, Алекс, ютубър. Кой? Ма той фейкър, бе! Ма той фейкър! Той джъмпър същия. Джъмпър му казва как се прави по нас. Чех, джъмпър е. Харесва ли ви новия ларк? Кой е? Кой? Шатове за юзер. Кажете $1, кой долар? $1. Бонус май. Добре. А то, значи сега много ме трябва. Леле. Бонус е май. Я да го видя. Както строим пайкаслита, то си го имаше преди 10 години, още не минали въпрос. Кое бе? Но и с джъмповете, бе. Е, тук няма никакъв нов лад. А? Няма нов лад. Има бонус. Не е нов. Нов е май. Абе не е нов бе, то са лад от миналия въпрос. Няма се мисля, че това е нови. Тос пък и тос. Тъй като почне ми бъгва да бъде, ще ме има майка. Ела на пи. Пах ти мелето има човек. Чукай, че бе. 4 в много му правят на момчето. Просто им ли? Не знам. Как си купува кола? Даш ми Арен Голем спонер и аз си давам. Ба... Няма да им продави, значи от паметите чат. И аз ще го спомня. Купувам Арен Голем спонер. Я остави ти. Бах ти пиразки. То кам пече го бие, защото ма дразни, не знам. Я оставиш момчето е пишлимар. Айде в трапа там падай. А не му на баш ли го вредна, брат? Вика, че снима дамо там легове, фулки, брат и клипаре. Няма как. Айде! Бам са майката, брат. Набараха ма Чай. Бягай. И то е. След една минута. Аз ще влеза в този файт. То сме тим ли? Добре. Кога се направиш, брато? Имам глави, 3 глави. Dark Warrior, да ме бот. Глави, не може ми как ти продавам Айрон Голем. Ауей! Бия моя. Баси ми зерника, ела ми. Гледай ма перли. Кома биш, бе? Баси. Пишлемето. Скина. Ама те нов е, майка ви. Лаг на сървъра, реле. Когато имаш на Хейвън, глоу на мовката... What the fuck, гишам се, бе, брат? Ай стига, бе, брат, тия само 15 в едно ми правят. Елате, майка ви, да почиска. От кога Хейвън, глоу и Джуниор и момката са известни? Айде, дърпат педераша на бишки 15 в едно. С кем би си известни, към пише. Не му има хитни, аз са вън. Хората ще откипат тези педера, само знаят 15 в едно. Ранда мистери, стой, твой, Не, аз се изнасям. Не, бе, брат, не гърми с крипарек, защото ще метна в трапа буква малък. Да. Мютнаха са неприлични думи. Кой, бе? Не съм мютната. Чао, хора.